Коста, приятели, аз съм Давид Ругея, това е Калян и това е първи епизод на Да играем Майнкрафт. Да, и аз съм така, Калян. Казах го. Така ли? Да. Все едно, сега ще ви покажа моята недовършена къща. Например, първия етаж има само сияен камък, за да ги осветлява. Но може би в друг епизод ще ги довърша. Това трябва да е някаква всекидневна, предполагам. Да, сигурно това ще я правя. Вторият етаж вече е по-интересен. Тук вече това е детската ми стая с PlayStation, както виждате, но измислен от Калян. Много е интересно, така и тук двамата се бият. Тук има джойстици, копчета. Добре измислено. Тук има лаптоп с столче. Тук в този епизод е много интересно, че ще ви покажа откъде да си направите работещ хладилник. Ето само цъкате тук. Отваря се вратата и мята храна. О, сега проблема е, че като си смених пак версията на ново ми се... оправим се този път, доста по-бързо ми излезе яката картина за PlayStation-а. И така, тук имам двоетажно легло, което се прави много лесно, само две легла, дърво и стълби. И така може да спите и на двете. Тук имам балкон, защото реших, че ще бъде много яко. Той не е довършен, има само 4 стола, една масичка и само това е. Друг епизод ще го довършим. Да, ще стане по-хубаво. Както казах, в този епизод ще ви покажа откъде да се направите хладилник работещ. Чай, аз да се доправя моя, че нещо ми се е бъгнало и сега пресмя. Също исках да имам шкаф, обаче стана по-скоро като честа смесени. Обаче се получава много яко. Да. Също, какво ще? Да, това е моята туалетна. Тук има чешма, която също ще ви покажа как се прави. Тя, разбира се, само декоративно не работи. Покажи му как се прави пещо. Да, и това ще им покажа. Това е кенефа, или туалетната, така да се каже. Тук вече горе-долу работи. Отваря се и се затваря капака, което някой знае какво, обаче пак изглежда много приятно, но е едно такова, вместо да си измисляш някакви глупости. Вече следващия етаж би трябвало да бъде кухнята, обаче не съм го обзавел, може би във втори епизод или ако не стане време и тук ще го направим. Да. И така, сега да излезем навънка, да ви покажат къде се правят нещата. Първо да започнем с туалетната. Така, първо слагате казан. Да, леста работа. Да. После ще ви трябва каквото да е купче. Аз ползвам злато, защото стрим се, че ще бъде много добре. Иска да е стилен. Това кой иска? Долното може да го махнете. Аз го слагам, защото няма стена за опора, но ако имате, ще бъде... Сега хладилника ли правиш? Не, туалетната. Тук слагаме вода. Аз се правя моя хладилник. После отстрани слагате ръчка. Или може отгоре, обаче аз предпочитам отстрани. Да. Така слагате ръчката. Майнкрафт има също два интересни неща. Капака после го слагате. И вече може с ръчката да си ги слагате. Сега още по-лесното, чешмата. Тя се прави по още по-лесен начин. Две купчета. После взимате казана. И бако, ми се бъгна нещо на вратата на хладилника. Защото не може да ходиш ли? Да. Тък му идваме на време и сега ще покажа откъде се прави. Така, тук слагаме вода на чешмите. Слагаме и две ръчки. Много лесно се прави, пък изглежда и много приятно, е така, нали? Другото е вече хладилника. Ако в средата на епизод дойде някакъв тъп смотан гей, не навиняйте. Това е един наш приятел. Наповена се едно. И после слагаме разпределител, който ще ви бъде много странно в хладилник да има разпределител наистина. Обаче става много хубаво. Трябва винаги да бъде със лице, на където искате да се изтрива храната.
Звучи малко странно, обаче така трябва да се направи. То, вратата наистина се слага много трудно, обаче трябва е така да се доближите до стената и да сложите точно е така и става. После слагате ръчката и се отваря. На мен нещо не ми става. Абе, Калияне. Следно, така тя и отваря се. Сега в момента нямаме никаква храна вътре, както виждате, но може да сложим. Аз може да си го направи вече. Така, затваряме и сега го отваряме. И хвърчи храна. И ето, получихме. Ето, хвърчетни бисквити. И така, вече може да си ги сложим вътре. Ти ми... Та пак ми напомня нашия дразнещ приятел. Мисля, че ви помогнах с всички тези идеи. В някои други епизоди ще ви покажа още по-интересни. В следващия ще довършим двата етажа. Някои детайли може да направите. Също аз съм на креатив, така че ако искате ми напишете в коментарите какво искате да направя. Аз разбира се ще справя някои мои идеи, защото не всеки има какво да направи. И за сега е това. Други епизод ще ви покажа къде да си направите кухня с още много неща. Ще бъде много интересно. Калян може отново да участва. Те ще бъде също... гост. И така, довиждане. Това беше първият епизод. Надявам се да ви е харесало. Той не беше много дълъг, но беше по-скоро да ви кажа какво ще правим в другите епизоди. Това са правят някои неща. Да, като туалетна, чешми и хладилник. Довиждане.